Цецо и брат ми. Няма. Ние се померихме презентация, тя чазнахме там 4 видеа и така, чакай, не пуска още тази бърнина. Чакай! Няма вече. Няма. Играта е няма. Добре, само в началото на видеото. С стрелки. Някой с двата седи. Така, значи... И между експериментите те питат дали какво ще правите сега, какво искаш да правите сега. Това е първият експеримент, който се казва Uranus Rodeo. После втория експеримент, който се казва Uranus Laser Surgery. Uranus Laser Surgery. Видео е, да. Всичко е падило, да. Където сме дали лайксейвър, трябва да стигнеш от върха на кулата и може да отбиваш там лъчите. Опа! Между другото, 20 минути се опитахме да капчернем видео, където да стигнем догоре. Съжалявам, едното ниво не тръгна накрая, казваше се Uranus for Space and Time. За следващото, това е на моя колега Жоро, частното ниво и не остана време да му направим графика за него, затова Uranus е бил... И последният експеримент, да, изписал, това е 30 секунди. Последният експеримент се каза Uranus Exploration.